И какво става, хора? Аз съм EvoPlayBG и днес ще играем Call of Duty Modern Warfare, майка ти мръсна 4 мултиплеер. И да, това е един от сървърите. Де бе? Ей, откъде ни чака говено, тъмно пробно. И на някой от сървърите като този, на снайпериста имаш камуфлаж и е много яко. Никой не ме вижда, аз съм ходещо храстче. Мале, тук падат мои. Просто промъкал кадженица. Не ли как ми се използва? Еба! Ще излезна отзад. Майка ти. Фейл. Кой пише в чата фейл да му кажа, че е много прав. Аре бе, мишки. Мома видите, нали? Това ще хора. Това ще лазя, защото съм пич. Имам някакво чувство, че някой ма вижда. И мисли да ми пукне главичката от топор. Отзаде. А така... не. Аре бе. Аз седя, чакам да измръка. Може и аз да измръка тук. На линията на стълбата. Малък хеликоптер, как ще махаш просто путката ми е. Да, ходиш си някакъв, ти влиза двама снайперисти тук. Направо готови да се дадат да умрат. Баста. Паданч! Мир. Че се скречи идва някакъв. И май възнамеря да ми пукне главичката. Е така, като стоя и не мърдам, знаеш колко яко не се виждам. Е така в кращата. Точно е така централно. И много яко не се виждам. Кой ще стреляш ти бе? Е така, че съм само обърнат. Покажи се. Как плъзна. Але вече не знам на къде гледам. Майка ти бе. Леле, то сме стрелял от половин час. Обаче не се вижда много. Абе, майка ти. По-добре да съм наравно поле да стреля. Коне. Айде. Що винаги пада извън мапа? Моля да падне някъде вътре. Да гръмне някой. Не ме виждате. Фак. Ара. Никой не ме вижда тук.
остават 5 минути от мапа. Мисля да ги снимам тия 5 минути и да спирам. Не ми се прави много дълъг клип. Някой друг път може да направя по-дълъг, ама не сега. Дъте. Добре. Ега расти. Майко! Леге. Напълно е страх да излизам от храща. Вах, ти с нима виждат. Майко! Абе, човек, аз станах до тях и почнах да стрелям по единия, бе. На 2 метра бяхме един от друг, бе. Съд е тъпоти и сладко. Лето сма видя, оня до мене да ти беше не успя. Еба си ботовете. Нека ти да еба. Де бей? Димната ви граната, бей. Знаеш си ти. Да, добре. Що не е метър от вас, бе? Сама ще има време за разплата. Или не? Басно. В воздухе наш беспилотный разведчик. Майко направо как ме виждат. Ох, факи. В воздухе вражеский беспилотный разведчик. Ле направо. Майка ти мръсна. Видя малко. Добе! Добе! Има в устата! Приближается вражеский вертолет. Ара, излез през тъпата врата, бе. Ара, прескочи стената, бе, дебелак. Ах, мога покръстиха тук. В воздухе вражеский беспилотный И разведчик. мене с него. В воздухе Да вражеский ти е за майка. беспилотный разведчик. Ей, путко! Бас тук. В воздухе вражеский беспилотный разведчик. Мамка ти! Че, как виждате хвощото храща, бе, изроди. Аз съм невидим такова. Приближается вражеский вертолет. Ох! Много съжалявам ако духа в камерата, обаче... в микрофона. Обаче се отчаявам тук вече от тази игра. Мамка ти мъсна. Черт, нам надрали задницы. Това ми се да е края на клипа, защото... не ми се прави на дълъг клип. И... харесайте, абонирайте се за канала, казвайте в коментарите коя игра да играя. И това е. Чао, чао от мен.